обществени сфери. Давам думата на доктор Антон Попов, който ще ви запознае с някои от проблемите, които анализираме в областта на здравеопазването. Заповядайте, доктор Попов. Добро утро и от мен, дами и господа. Проблемите на здравеопазването ще бъдат несъмнено в фокуса на нашата организация, както вече анонсира доцент Близнаков. Добре е да си има предвид, че е ясно, че те са отдавна, от началото на прехода, че са широко дискутирани, както в обществото, така и в медиите. Постигнати са някои успехи, има много неуспехи и много сериозни проблеми за решаване. Тук е мястото да отбележа, че ние, точно както сме формулирали своите цели и задачи, не само ще съобщаваме за проблеми, не само ще ги формулираме, но във всички случаи ще предлагаме и решение на тях. Днес ще ви дам няколко примера. Според нас, ако можем да обобщим проблемите на здравеопазването в момента, те се свеждат до два основни, а именно недостатъчно финансиране, с което предполагам сте съгласни всички присъстващи, и недостатъчно добър мениджмънт на вече съществуващите и определени средства в рамките на бюджетите на страната. И докато първият проблем с недостатъчното финансиране е проблем от макроекономическо значение, да го нарека така, там гражданските организации и цялото гражданско общество може да упражнява необходимия натиск за по-големи бюджети, то особено интересна е темата с лошия мениджмънт на финансите в здравеопазването. Какво по-конкретно имам предвид? Всички знаете за съществуващите сериозни дисбаланси и диспропорции в финансирането по клиничните пътеки. Ако за някой от вас е тайна, нека кажем, че има клинични пътеки, които са свръхфинансиране, т.е. за тях се предлагат средства, които са повече от необходимото, и има такива, които са недофинансирани и за които средствата не достигат. Имайки предвид какви са бюджетите на здравеопазването в България, кои според вас са повече. Факт е, че това води до съществени диспропорции по-нататък в самата система на здравеопазването. В какъв смисъл? Клиничните пътеки просто финансират определени заболявания, които са свързани с някакви конкретни медицински специалности. Тези специалности в една болница се структурират като клиники и отделения. И се получава един изключително забавен, в кавички, факт, че една-две клиники или отделения във всяка болница просперират, не е правилната дума, когато говорим за наше здравеопазване, но поне са печеливши в сравнение с всички останали, които са губещи. Как се отразява това? Още по-надолу по веригата на конкретните пациенти, които влизат в здравните заведения. Едните са желани, ухажвани и любими, дами и господа, защото за тях, за техните заболявания има финансиране. При другите случая, да кажем, не е точно такъв. Изразявам се най-деликатно. И затова не са виновни нито лекарите, нито техните менеджери в болници, затова е виновна системата. Какво може да се направи за справяне с тези дисбаланси? В крайна сметка, кой ги създава? Създава ги здравното осигуряване, създава ги институцията, която финансира клиничните пътеки. И ние задаваме въпросите: нормално ли е българските граждани да могат да си избират личен лекар, да могат да си избират специалист, в много голяма степен да могат да си избират здравни заведения, в които да се лекуват, но да не могат да си избират институция, която да предлага услугата здравно осигуряване? Това не е нещо ново, не откриваме топлата вода, колелото, всички идиоматични изрази, свързани с същото. Достатъчно е да погледнем опита на държавите от Източна Европа и ще видим, че наличието на 2, 3 или 4 фонда, които работят в конкуренция, аз говоря за основните здравноосигурителни фондове, не за допълнителните, ще създадат възможност едни и същи средства, които са обществени и лични, да бъдат с много по-добър менеджмент, т.е. в рамките на същите бюджети да се осигуряват повече и по-качествени услуги. Въпросът с структурната реформа също ще бъде в фокуса на нашата дейност. Вероятно ви е направило впечатление, че броя на болниците в страната не намалява, те просто променят собствеността си.
Държавните намаляват, увеличава се силно като съотношение присъствието на частните болници, което само по себе си никак не е лошо. Това, което очакваме от държавата е да се грижи и да изисква еднакво и от едните и от другите, т.е. всички такива единици да бъдат поставени при равни условия, което ще даде възможност да оцелеят и да оказват здравна помощ на осигурените лица само на най-подготвените. Тоест, болниците трябва да бъдат равностойни и по отношение на данъка добавена стойност, който е отделна тема. Трябва ли ставките да се запазат? Трябва ли да бъдат освободени медицинските продукти от данък добавена стойност? Също така, интересен въпрос, който ще обсъждаме на бъдещи срещи, е този за закона за обществените поръчки и неговото изпълнение в сферата на здравеопазването. Уверяваме ви, че там ще ви разкажем също много интересни неща, когато му дойде времето. Как се снабдяват частните и държавните болници с медицински продукти? Има ли свързани болници с конкретни дистрибутори, включително и като собственост или чрез взаимно свързани лица и други интересни теми? За сега, благодаря за вниманието. Благодаря, доктор Попов.